На 30 август виждаме, че пожара над парк Рила продължава да се развива, даже не се е разширил, има облаци над планината. Трудно достъпно място, не могат да се качат пожарните. И днеска цял ден един военен кугър взимаше вода тук от река Струма и отиваше чак горе над Рила и изсипваше. В момента откачил отдоле бака, или как да го кажем, голямата гайда, която се пълни с вода, голямия сак, и вече си тръгват. Работният ден свърши.